Брат ми и Боби, един мой приятел. Абонирайте за неговия канал и за моят също така. Неговият е ZT Productions и Пилетата БГ. Скоро може да си направя трети канал, така че очаквайте много яки видеа. Да, и сега нека да започваме. Ето това не ви го показах. Супер яко е. Имаме и знамето на България вътре. Имаме диамантени брони с всичките такива. О, диамантени брони, искам да си взема една. Не ме бите! И сега ще слагаме. Ето така. Но аз трябва да тръгвам. Добре. Хора, единият се маха. Марти се маха, брат ми. Ето тук имаме наковалня. Имам енчантнат меч. Боби. Хъба. Марти, левкай! Аз съм левкал. Не си. Явно. Не губи, че ако умре хора. Левнал ли си от играта? Не си, бе. Ще изгоня просто. Ще го изпъдим. О, гледайте как се... О, това си ти. Имаш ли някакво желязо, някакво дърво, искам да си направя нещо? Аз мога ти дам всичко. Може ли един щит искам и един меч? Нямаме дърво, слухи. Имам да взема. Добре, желязо имаш ли? Желязо, май не. Имам много малко айрон. Трябва ми едно. Сега ще дълбаем за айрон. Трябва ми едно желязо. Хора, този път... имаш две, мога да ги изпечеш. Имам айрон, ама малко. Изпечи едно, за да се направи едно нещо. Щит. Вземам си и аз и меча. Ще ходим горе сега за дърво и после долу за минута. Имам 24. Необработен мед. Ако го искаш, мога да ти го дам. Добре, ти отиди за дърво, а аз не знам къде е печка. Имаш ли някаква брадва? Имам брадва. Може ли да купая по-горе? Просто... Ела да ти покажа нещо. Аз нямам живот. Къде е банера, бе? Банер таковата го изгуби. За да му никой да не ме Той се е премахнал, до дева го видях и тук беше банера. Да, тук ли? Да, ето тук беше банера. Защото в момента банер и двата банера ги няма. И двата банера ги няма. Ето, нали имаш един банер? Май. А защо така го няма банера, бе? Май, аз го щупих. Чай да видя. Не. Ти? Не, нямам нищо. Не. Брат, аз преди малко в лекцията нищо нямам. Наистина, Марти мога да го взема. Не, аз до 9 точно като отворих тук вратата. Мога да се деспавна. Да, може нещо, първата сигурно се оправи. Добре, ела горе за дърво. Добре, ни трябва много желязо, може ли? Ого, тук имате още банери. Имаме. Българските. Чакай, аз ще щупя така и после... Добре, моля ли желязо, аз имам предостатъчно. Добре. Чакай, как се даваше, бе? И за заработане. Пускане. Пускане къде? Да повядай. Това беше целият айрон. Ще там. На мен за мой нощ не трябва. Аз дори нямам храна, а ми трябва храна. Аз какво ще го изпукам? Има много желязо. Крафтинг тейбъл нямате ли тук? Имаме. Къде? Ти го пропусна току-що. Не, там си го оставихме. Това какво означава са? Дева. Някакво крипи нещо. Зомбита има. Опа, изнява.
Брат, на половин сърце съм. Боби, аз ще дълбая тук. Виж диаманти! Ела да дълбаем за диаманти. Бъгна ми. Добре, беше бъгна. Искаш диаманти? Да, дай. Няма как диаманти, ти си ги сложил. И как? Той на такова ниво не може да се намеря диаманти. Защо? Чак толкова много. Аз дори не мога ги взема. Това е желязна кирка. И сега какво издавахме? Има и злато, между другото. Брат, добре, как да съм ги сложил? Аз тук половината, това тук до 9 беше, още като нямаше тази стая тук диамантаната, аз бях намерил. Просто. В едно село, което забавих пътя. После трябваше да съм на творчески, за да търся къщата ни. Накрая... Ето я. Дойде шегувам се това с диамантите. Ето тук. Обаче, там... Къде сега е? Тук аз ги сложих, за да може да имаме няколко такова, като магазинче нещо. Ама нали пак да дълбаем? Аз как да пранк на Мартин, че е намерил нещо и да го щупи с това и да няма нищо. Аз на половин сърце съм. Страх ме. Имаш ли храна? Не. Аз отивам за храна. Нямаме айрон за хубави неща. На Кейти... Имаме диаманти. Да. Пък нямаме желязо. Да. Виж тук е това, аз не съм го стоял. Да, тия са купени. Ама виж, бе. Какво те ви? Как го сложи? Ти ако имаш един банер в себе си и си направиш щит, може да си го сложиш на самия меч. Ето къде ми е българския! Само не ме удари. Аз това как светна? Просто кога става вечер и светва. Вай, колко яко сте го измислили. Това аз сам го правих, Мартин. Мамо, кога че съм се начупръча, да не забравяйте. Чуй? Да. 11 сега. Добре, ако... Чай ти е хора, че мама нещо. Намерих кол. Аз съм не мога да се махна. Затварям тук, че ще дойдат зомбитата. Ние да дълбаем. Ясно, да. Купам. Аз дори толчове май вече нямам. Тази стая искаш да я направим? Може. Мила. Чакай да си изкупа кол. Имаш ли толчове? Сега се направя. Аз имам толчове. Колко? 11. Защото намерихме с Марти въглища. Имам 100 кило съм. Аз имах доста. Абе хора, значи ако в момента намерят диаманти, тук ще е много хубаво, ама знам, че няма. Само там, де добавих на Creative, исках просто да направя магазин за диаманти, май видях пещера, не. Ако има пещера, ще е много хубаво, нали? До някъде. Аз ми трябва храна в момента. Някаква вода. Отиде. Защо жени? Няма да. Значи там е имало пещера.
Къде малко по-надолу? Аз оправям стаята, ето тази. Ой! Ай да те яд. Пак ти излезнах. Имам енчантнат меч. Имам и такова за енчантване. Нямам левели. Какво? Нямаме левели. Аз имам. Май. Един. Трябва лапис, имаш ли? Аз имам лапис. Дай. Много лапис. Дай. После, сега не. Защото искам храна просто. Зомби. Ела в тайната стая. Защото намерих въглища. Гледай. Аз тук копах. Ама има въглища. Да, верно. Пак въглища има. Справя втори стак. И торчи. Айде да спиме, бе. Имаме легла всъщност. Забравихме ли? Тук при диамантите дали ще можем? А не, златото би трябвало да стане. Не. Кое ще стане? Нищо. Трябва ни айрон. Просто да копаме някъде още. Но долу тук с диамантите това бяха последните, които такова. Ох, просто ще на... Знаеш ли, че ако не ти се копа за въглища, тук, просто си броиш дърветата. И пак имаш торч. Аз се направих един път така и Марти ми каза, къде съм намерил. Виж тук пътечката. А, не. Само си ме... Ко стана, бе? Не знам. Само не ми взимай нещата. Добре. Ма... Поне сега са на максимум всичко. Какво? Поне сега са на максимум на всичко. Как така? Еми, пиш. Максимум такова живота. Не. Бягай. Стига, брат. Всичко хубаво, дето имах го няма. То скулетен мухата напикае. Чакай, ела. Топчвайте ми. Тук имаш една кирка. Всичките ми кирки, аз имам много кирки. Тук имаш една. Всичките ми кирки. Аз имах супер много кирки. Аз съм покупал. Мисля, че всичко съм си взел. Тук ще... Айде тук да си направим някаква стайна стая. Аз вече си направих още една. Аз имах 7 кирки.
Само стигам за дърво просто. Да направя като малите стаки, половина дърво имахме. Това е много... А чай малко, бравата ми къде е? Где пътеките? Аз има брадва. Енчантната? Не, Чисто нова. просто каменна брадва. Ма чисто нова. Да. Ела, ще ти дам моето. Чуй. Чакай. Аз тук си правя нова. Пишете какви други видеа искате в каналите ни. Да. Защото нямаме идеи, просто Майнкрафт ме да снимаме, нямаме друго какво да снимаме. Диаманти. Това са от мен, бе. Горе от диамантения. Ти, ела да видиш какво съм направил тук, това голямо тук. То не е там, може да ни е бункера. Ако нещо стане. Той ти ми каже, че някой ден ще ме намази в Майнкрафт и ще почне да... ще ни атакува и ми вика да викам който си искам, за да се спасяваме. И аз му извадих един меч и той направил като зайче, като домашно кученце, скри се там в стаята и седи и губи. Не, затова в момента имам толкова много камък. Аз имам 300. Ура, и сега се връщаме. Хора, той Бобито нещо ми каза, че е намерил айрон. И дойде, той ми даде просто килката. И затова справя това. изчупихме малко диаманти и в момента имаме 2 диамантени килки. С един такъв меч, който намерих в село. И ето тук, така. И в момента мисля да копам за злато. Ние злато много не го искам. О, виж, намерих и друго. Виж. Емералд. Аз в момента строя една сграда за... Ко? Това ще ни е сградата там с честове, за мога да се събираме неща. Кой ще има това етажа? Виж и тук. Айде да направим стълби и да се качваме от тук. Аз ще направя. Крипър е там има. По-добре се махни от там. Не, той е заседна. Да не си хабя айрон килката. Не, направих стълбички за тук, за диамантеното. Посея 2 бокчета. Ето така. Нещо мога. Скелет. Ей, тук ще е каменно сега.
спа. Готова малко помогна. Благодаря, сега тук се договориш. Аз стигам закопам нещо. Там. Трябва да намерим някакъв пясък. Да се направим стъкла. Аз знам къде има пясък. Ева. Той Мартин се чуди, що има сграда и защо имаме стъкло. Аз отивам за пясък и той пак се стъмнява обаче. Ай, поне. Ай, че това с... Да. Не може да не. И още ще такова. Дайте хора, лайквайте видеото. Сега аз отивам да взема малко пясък. Ще ми трябва пясък просто. За да си направим стъкла за нашата сграда. Това ще бъде ферма за шугаркейн, ама... Има един подарък за тебе. Какъв? Добре. Ела. Не гледам, добре. Ела в къщата. Какъв? Ела. Виж. Колабия. Благодаря. Сега намерих. Изкопах се желязната кръка диаманти там. И ти дай. А пък аз не мога сега... Там бронята все още ли си седи? Мартина взе. И двете? Да. Не, ти си взел тази, няма нищо. Не съм взел нищо. Не, защото там имаше две брони. Ма аз като си взема едната, ама Марти ги обра всичките. Ходим за пясък. Добре. Просто давай на там. Ето пясък. Айде да накараме Мартин само да ни плаща нещо. Някакъв магазин да направим. Да. Не, айде ще направим гномски катакомби до честа му. Да. Ай! Ама нямаме трапдор. Да, то ние имаме супер много нещо. Там трябва да направим сградата с честове там да се събираме храна. Ама ако искаме ще си купи пак на магазин. Аз ние първия магазин ще пишем един диамант. За един стак. Той няма диаманти този. Като намери въглища трябва да имаш ли въглища? Не. Ама ще направя въглища. А тук много уютно е. Да, е тук долу. Имаме си дори и вино. Той е хубав сървър стана. Това горе е този банер с българските знамена и с тия лампи, дето светят през нощта само. Ето тук... Трябваше сайран. Ама аз имаме диамантена. И си взимам сега злато. И емералд. Чай, сега се шла диамантената каска.
Искаш и диамантен меч, защото не станаха два. Не. Ето е тук долу. Чакай си слова това. Имам 3 диаманта. Кому? Аз мога да си направя диаманта вече. Вече ти направя. 3 диаманта аз мога да си направя... Ама аз имам вече килка. Диаманта набратва! Ще се направя. Трябва ли желязо? Аз имам ли дърво? Имам 57 дърво. Добре, ама на мен ми трябва такова. Какво? Айрон. Не айрон, а... Кажи го. Кол. Въглища. Да. Има тук едно. Добре. Аз сега ще правя въглища. Имам 6. Искаш ли? Да, дай. Копани. Да. Чай. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Тук ти го давам. И сега. Чайте. И сега го давам за 3, 2, 1. Уи! Забравих да играя джойстика. Такова желязо. Да, има малко желязо. Аз после ще изпека. Така. И така. Сега чакам да видим. Добре. Ай, пуснах да се пече. И ще се направя също така и една диаманта на брадва. Добре. Вече имам диаманта на брадва. Браво, ясно. Аз тя малко да направя нещо с градата. Да видя какво... Има ли честове? Или... Не, това ще направя. Той малко има 2 врати. Това ще направя скоро. Айде да направим трапдор. Сега правя, чакай. Сега. Да. За гномските ни катакомби. Аз имам много дърво. И аз имам 52 дърво. Аз имам 4 стака. Брат, имам 8 стака, такива панкове. Ще направя гномски катакомби. Аз имам един стак. И 19. Имам стак вече и половина камък. И просто да обая за камък. Аз съм по камъните, аз винаги имам много камък. Аз е тук по стълбичките се качвам. Имаме ли трапдор? Да.
Добре, ела. Дай ми само един. Ще правя катакомбите и... Той Мартин защото много ще разбере. Аз сега трябва да направя много често. За място, дето е често, ма и там обаче го заложим, че имало някаква, че сме скрили нещо там и да не ги намира, да не търси, нали? Той ще отиде там и ние си направим катакомби, той си остави нещо и тежко му, горко му. То тук влизам за... Е така по честа трябва да стигна аз. Имам 32 честа. Аз трябва да стигна до чест, който е ето тук. А след това и тук трябва да направим пода. То не станаха катакомби, май няма ни трябва трапдор. И така се отварям, взимам и после си ходя някъде. Къде си иска. То отзад книгата може да стигне въпрос да крадеш. Ходим да спим. Нощ ли е? Защото аз съм вкъщи. Ще трябва да съм тук съм да ти още. Добре. Ама диамантената стая е много хубава. Чакай бе. Добре, ние се събрали много добре. Горе в никато и за тази ходна чукарче към 2,5. Добре, хайде. А ние се играем. И хора, видеото му дойде краят и ще го спираме, защото... Чао хора, абонирайте се и да.